Si obličeš bluzda. А на десна я сложи чанта, изтри се там, там в чиста хавля. Браво. Я сложи чанта на тебе. Дами, сложи я. Чакай, сложи пелерината, издържи се, сложи пелерината. Ей! Дами пелерината. Давайте направим плитката. Дами. Браво. Да го вържиш. Я съжа да видим. Тя малко си жива. Я че. Вижте. Я? Я се върли малко на страни. Супер, супер. Ай, голяма чанта на дете. Супер, тя. Много шарана. Чакай малко. Сега, посадата да срещам. Чакай, да те гладим.